Здравейте, казвам се Ради Атанасов, основателят на българската компания OneBit Software и старши директор в Telerik, вече част от Прогрес. На HackConf 2016 ще ви говоря за продуктивност в днешния хаотичен свят, ще говорим за принципи и практики, как да бъдем продуктивни на работното място, как да се справим с всекидневните ни задачи и да бъдем въобще добри програмисти. Ще се радвам да ви видя през октомври месец. До скоро!